С много хъз в игрите и настроение преминах инициативите, посветени на Европейския ден на спорта в основно училище Свети Свети Кирил и Методий в Кюстендил. Физическата активност е сред задължителните предмети в обучението на учениците. Надявам се така да първо да се забавлявате, второ, нали, да победи най-добрия. Все пак имате предвид, че победата не е на всяка цена. Нека да играем честно, нека да играем така, както трябва да се спортува по принцип. Игрите, в които участваха децата, бяха с образователна и възпитателна цел. Те показаха как се събират разделно отпадъци и се включиха с голямо желание в щафетната надпревара. Официален гост на спортния празник бе старши треньорът на футболен клуб Кюстендил Даниел Маденов. Той поздрави децата и ги призова да съчетават едновременно спорта и училището. Спорта е здраве, спорта прави психиката и прави децата хора, да израснат като хора, да са здрави, да имат елементарна спортна култура. Така че това е много важно. Бих посъветвал всички ученици, всички деца, дори и по-възрастни, когато намерят удобно време, вместо да стоят пред компютрите и PlayStation-ите, което го правят доста често, да отидат, да поспортуват малко. И това дава и на сами организъм и енергия, така че по-често да спортуват, преди всичко за децата, за учениците. Пожелавам им първо една успешна година. И нека слушат своите родители, своите учители и когато намерят повече време, разбира се, да отиват и да спортуват. Европейският ден на спорта се отбелязва всяка година от учебното заведение. Инициативата дава възможност на учебните институции да се свържат с други европейски страни, да популяризират физическото възпитание и спорт, да създават условия за забавление чрез физическа активност за младите хора.